да се държите с партньора си, за да изградите здрава връзка. В днешно време, пример на хубави семейни отношения рядко се среща. Вероятността да срещнете двойки партньори с красиви отношения е като тотото. Всеки човек желае хубави отношения от другарчето си, но той има ли ги? Вижда ближния си, пък себе си няма как да види. Първото нещо, което трябва да е на лице, е да се обичат. Без любов не се изграждат каквито и да са отношения. В какво се изразява тя? В преданост, да си вярват и да си помагат. Природата на жената е една, а природата на мъжа е друга. Затова вярата помежду им е важно условие, за да имат общ път. Когато изграждат чиста и безкорисна връзка, тогава могат да си правят забележки един на друг. В първия момент може леко да се разсърдят, но любовта стопява напрежението помежду им. То може да се породи и от външен човек, поради симпатии или лъжа към един от партньорите, т.е. клюка. Може да споделите болката от ситуацията, но любовта не допуска нарушаване на отношенията. Много добре може да изглаждате напрежението и деликатно да подходите към партньора вечер преди сън. Когато сте се гушнали и споделяте хубавите моменти през изминалия ден. Така и това, което таите в душичката си. Прегръдката, отдадеността един към друг предразполага и двамата да са искрени и честни. Тонът им е спокоен и си казват нещата такива, каквито са. Един към друг се отдават и сънят им е здрав. Новия ден посрещат с радост. Отношенията изчистени, дори и забравени. Те започват деня заредени и щастливи. На хоризонта се появява ден, осеян с хубави срещи, на хора, случки и дори приятни изненади.